Здравейте и добре дошли в Влогмас, ден пореден. Аз съм Даяна, в днешното видео отново имам специален гост. Този път обаче няма да си говорим толкова за него, колкото за различните роли, в които се превъплъщава. От заглавието ви става ясно. Първо обаче моят индивидуален адвент календар. Ангелинка вече се е подготвила и ми напомня, че сме стигнали до ден 8. Студенти, споделяйте как си изкарахте вчера. Ето това е колагеновата маска на Biodanse. Ползвала съм я и мога да ви кажа, че е разкошна. Ден 9. Мисля, че е руж. Buttermelt от серията, този път в цвят 02 Butter Together. Ето как изглежда. Много деликатно, много приятно и ако ухайна нещо, ми ухайна нещо плодово. Благодарим на прекрасната Ангелинка. Подготвяме я за ден 10. Всъщност утре не очаквайте видео, защото ще кача на 11 и 10 и 11 ден. Утре сме на протест. Надявам се да видя всички там. Чайният календар следва в ден номер 8. Имаме бял чай и вълшебен корен. Правя двата чая и посрещаме гост. Днес се фокусираме върху неговите театрални превъплъщения. Много любима моя тема е, защото аз обожавам театъра. Между другото, това беше другия път, по който съм си мечтала като малка да тръгна, ако не бях тръгнала в журналистическия. Всъщност да, ние доста неща споделяме в живота си, защото се срещнахме в медията, в която и двамата работехме. Учихме, но и също завършихме го по същото време. Защото аз направих една творческа пауза, тъй като останах без екип и колеги, с които да без преживявам. Всъщност аз бях завършила, но не се бях дипломирала. Да. И реално нейната защита, всъщност устната, беше след моята. Да? Беше буквално, бяхме един след друг. Да. Вече се познавахме, вече бяхме приятели, според мен няма нищо случайно. Няма нищо, сме водолеи и въобще е толкова много неща. Много сме свързани. Коя е ролята, от която най-много си взе и попи и те научи на най-много неща? Сега от тези, които са в момента на сцена, всяка една от тях по някакъв начин намира ми допирната точка с мен, но и всяка една от тях е различна много от мен. И като разбера с какво, точно там се фокусирам, за да мога да я изградя и за да мога всъщност да се доближа и то достатъчно близо и да мога след тази роля да съм различен вече, да съм по някакъв начин променен. Може би двама чисто голи мъже, че съм гол там. Не, в смисъл това е... И на нас ни е любимо! Това е отговора, който най-първосигнално бих дал, но не е това, което най-много да ме е изградил. Това е нещо, което също да ме извади от зоната ми на комфорт, от моя личен живот. Само да покажа зона на комфорт. Зона на комфорт. Аз съм зона на комфорт за Тайсън. Да. Със сигурност е нещо, което да ме провокира, но със сигурност и в другите постановки, в които не съм гол, има достатъчно неща, които да ме пратят на някакво, не знам, следващо ниво за себе си. Тоест, ти като актьор се фокусираш върху най-далечните черти на персонажите ти, за да ги изградиш по максимално най-внушителния... Да ги доближа до себе си. Да. Много ми е интересно това. Фокус върху най-далечното, за да стигнем най-накрая до себе си. Само ще ти кажа, че когато играх Яша във Вишнева градина, разбрах, че Яша е абсолютният антипод на мен. Всичко, което беше основно характерно за този персонаж, аз го нямам, но за персонажа трябваше да го разбера. Да. А всичко, което аз нося и което не бих одобрил от среща, беше в Яша. И тогава беше този момент, в който аз трябваше на 200% да изляза от себе си, от кожата си, да обуя онези обувки на Яша и да мога това нещо да го оправдая, да мога това нещо да го разбера. И това беше много добър урок. Това е прекрасно и според мен актьорската професия дава този дар. Да. Защото е истински дар. Да се върнем обаче на двама чисто голи мъже, защото мисля, че това е скорошната постановка, да, която ще се играе. На коя дата? На 11 декември ни е в София датата. Иначе имаме на 22 декември в Димитровград и на 23 в Пазарджик. Сподели нещо за работата с Сен Влатечки. Няма как да не те питам. Това е парфюма на Сен Влатечки, според мен. Този, който говорихме, че е свързано с моторите и с коженото яке, с рокерското някак. Защото той носи този бунт, дори видимо, смисъл, много свързваш с това. И много би го свързвал с такъв по-тежкарски аромат. Но хубавото при него е, че това тежкарство е много далеч
от комплекса, а е много близо до думата, на която държиш, до точно, че тежкарското не е вятърничево. Не е комплекс. Не, в смисъл не е нещо, което просто да витае във въздуха, а е всъщност тежка дума. Ти да си държиш на думата, ти да си професионалист и да изпълняваш това, което си поел като ангажимент и да се справяш с всичко, което си захванал. А той много добре знае колко е заед и колко много неща му се случват, но за всяко от тях е предвидил нужната доза внимание и отговорност, за да се справи както обикновено на ниво. И също като в дървесните аромати, здраво стъпил на земята. Абсолютно, и осъзнат къде се намира. Абсолютно да, на 200%. Супер. Добре, сега от Асен Блатечки и от теб минаваме към ролята ти там в Двама голи мъже. Ти си ми нахвърлил характеристики, като тук говорим за един гол, данъчен адвокат, сухар, по-консервативен, но възпитан. Сега ще направим един експеримент. Ще предлагаме за всеки персонаж от тези, в които се превъплъщава Ейбо, аромат. Това е Енкре Нуар. Енкре Нуар или Енкре Нуар Спорт. Аз съм се спряла на спорта, защото лично на мен повече ми харесва. Това е по-достъпен аналог, според мен, на Тер Дермес. Такъв вайб носи. Това беше асоциацията, която ми се създаде, когато за първ път го усетих. Усетих го на адвокат. Ще е подходящ, защото Асен е другия гол мъж. И ние съответно имаме сходство в ролите. По някакъв начин нещо, което свързва. Плюс, че ти каза адвокат. А неговия персонаж е всъщност... Не съм сигурна дали беше адвокат, но си имаше вземане-даване с адвокат. Занимаваше се с някакъв сериозен бизнес, а беше много така осъзнат човек. Силово. По-ароматичен, според мен, свеж е от оригиналния Енкре Нуар. Така, според мен, би се носил този твой гол мъж. Значи тук що Алан се прости с един от любимите си парфюми заради нас със Асен. Congratulations! Yeah! Борисов ми да кажа. Congratulations, Борисов. Това е продължението на фразата. Това е продължението на фразата. Той е такова, като чуе, приключва. Congratulations, Борисов. Може да си ходим вече. Ай, стай. Сгръбчилава. Не един, а двама. Зенон и Ерудит. Зенон е описан като луд, фанатичен, вярващ в извънземни, подчинен на тяхната воля, убедителен и спасяващ. Докато Ерудит е умен, налудничев и енциклопедия. От този тип хора. Ти в коя от двете роли се чувстваш по-в свои води? Ами, Зенон ми е по-обемният персонаж. Той е този, който си ми е, така се каже, моното, нали? Ние се смеем, че има една сцена, която е 15-та и тя е свързана с Зенон и тя е някакъв монофрагмент, в който аз 10-15 минути се оливам и просто влизам и докато изляза вече и не знам кое е минало това цялото време, но това цялото време е било посветено на сюжетната линия и на това какво да направи Зенон, как да повлияе, какво да промени. И на мен е много кеф, когато излизам когато дойде този момент, който е във втората част на спектакъла. И когато излезе, аз абсолютно забравям за всичко, потапям се в цялото и тия минути си ги изживявам от до без прекъсване. И това много ме радва. В смисъл, защото това е една фанатичност от персонажа, която някак си ти потъваш в нея. Да. Докато Ерудита, там сме с Калин, с един колега, който е другия Ерудит. Ние сме двама ерудити, ние сме енциклопедиите, ние сме тези, които внасяме ум и всичко, което е Аджаба Академия. И то е много по-кратко, обаче е супер ярко. И тая яркост някакси всеки път се стремим да е безупречно изпипана, защото всичко е на много такива малки стъпчици, за да се получи накрая големия скок, излизайки от сцената. И много са ми различни и си ги обичам много. Показвам ти как за мен ухаят те. Така, първо Зенон. Да. Цялата тази колекция е посветена на съзвездията и това е за мен най-нетипичният аромат в моята колекция. Веле се казва той. Да видим дали ще усетиш на какво ти ухая точно. Да, точно толкова откачен аромата, колкото си мисля, колкото трябва да е. Началото ми ухая на мокър асфалт. Буквално с едно мокър асфалт, представи си тропическа джунгла, много топло. Супер дъхав е. Топло време. Има един много хубав мускус във всички аромати на Тициана Теренци. Марката е италианска. Даже малко напомня част от реквизита ми. Така ли? Да. Точно за Зенон? Ама това ти казвам, че смисъл, аромат е точно толкова налудничев и откачен, колкото трябва да и колкото очаквам да бъде за образа. Вау! Родителите пък
бих ги напръскала яко с Explorer. Това е един парфюм, който според мен е свеж, дървесен. Ти харесваш такива парфюми? Да, така че... това е много в мой стил. Напръскай се. Значи аз съм енциклопедия. Калине, това е за нас. Аз го препоръчвам на всеки мъж. Това е поредна опаковка, както виждате 200 мл на моя мъж. И е перфектният мъжки аромат. Да. Това си украда за мене си. Да. Тъй като името Explorer, предположих, че ще е много да, ти свързва по друг начин. Да. Да, между точно това е. Все едно си представям, че имам някаква папка с документи. Ама нали такова? Да, енциклопедия. Следващата постановка, на която аз ще сложа фокус, е може би да бъдеш или не. Да, бъдеш или не. Там си амбициозен, артистичен, мелодичен, пластичен, находчив, самовлюбен и аз ти харесах. Сега започваме от парфюма, пък вече ще се потопим в твоя образ. Имах удоволствието да те гледам на сцена и смятам, че всички трябва да видите всичките му превъплъщения. Ти това си гледал като роля, значи ти още по-конкретно. Да, ето това е. Самовлюбените мъже винаги ще посегнат към нещо, което по някакъв начин ще четка егото им и ще им напомня кои са, как изглеждат и със сигурност си представях сладък аромат. Да видим дали ще харесаш аромата, който съм определила за актьорът от много е, да. Да бъдеш. Точно е това е. Точно това е. Има тая сладникава, такава леко лигава нотка. Да. Точно това е. Да. Човек, това е смисъл. Това е един от топ ароматите в момента в света. Предпочитан от много мъже. Голям хайп създаде Жан Пол Готие. По принцип флаконите му са емблема. Добре, след като засладихме, ще отидем към нещо по-свежо и 3 пълни обиколки около света. Тони е твоята роля и персонаж. Той е еколог, активист, бори се за природата, борбен и справедлив е, малко плашлив е, но и срещу това се бори. Аз за него съм избрала парфюми, имам 2 предложения. Тъй като пише и си ми споделил, че е малко плашлив, предполагам, че ще използва нещо по-леко, унисекс, което няма да се натрапва, няма да крещи, аз съм мъжкар или ето, дойдох, тук съм. Марката, която избрах е Essential Parfum, защото все пак той е еколог. А тази марка е с refillable флакони, опаковките им са супер минималистични, когато си купувате аромат няма целофан, всичко е картон, който се рециклира. Концепцията е от парфюмеристи за наистина ценители, парфюмни ценители. Както виждаш, под всеки аромат пише кой е създателят, кой е парфюмериста. Фирмата, т.е. марката е създадена от парфюмеристи, за да се потопят изцяло в творчеството и парфюмния свят, без да имат някакъв наклон в живота. Защото често дизайнерските или дори вече и нишкащите дават конкретна концепция и парфюмериста просто изпълняват. Тук обаче те са си казали, искаме да създаваме заради кефа от създаването и да правим това, което наистина ни се иска. Единия е Nice Bergamot. Това е доста ярко. Аромат. Цитрусов аромат. Много е цитрусов, да. По-белоцветен е и това е по-плахото от двете му предложения. В него. Не знам. Изкрящ е, доста изкрящ парфюм. Да, изкрящ. Белоцветен. Аз го асоциирам и с Light Blue Dolce Gabbana. Това е точно за мене. Да. Не за другия парфюм, когато се отърси малко от плахостта си, е този. Това е Bois Imperial. Това е най-известният аромат на марката. Това е за втората част на пиеста. Той е по-дървесен и по-уверен. Нали? Усещаш ли, че е това е за втората част на пиеста. Това е на лято и на готино тяло с тен, може би бяла, красива ленена риза. И сме на някой готин... Това е за втората част. Остров, примерно. Но пак е доста... С 3 пълни обиколки около света, все ще се някакъв остров. Все сме некъде. Заповядайте на 3 пълни обиколки около света, следете за дати. В момента го играем в Дерида, така че кажете да. На Дерида. Следващата постановка и следващия ти образ е от 3 мускетари. Влизаш в образа на краля. Той е по-детски себелюбив, ларш, весел, опиянен от властта и в същото време леко наивен. Angel's Share. Това е парфюм на Килиан. Килиан създава такива композиции. Това е супер за краля. Това е супер за краля. Да, Angel's Share. Той уха е сладникаво, доста сладникаво, защото има в състава си канела и има това усещане на скъпа пиячка, но в същото време е доста
В същото време детето крал. Ябълково, вкусно. Канела. Гушкаво, да, има доста канела в състава на аромата. И аз за всеки аромат на Килиан виждам едно щастливо детство. Също така. Освен, че комбинира такива булзи нотки, аз виждам едно щастливо детство почти във всеки един. Тоест усещам намек за такова. Себелюбив. Много си обичам краля. Ако меришеш така, как да не се обичаш, нали? Отнася се до всички. Там си директорът. Да. Той е, може би, най-далечен от теб като човек. Ти гледа ли постановката? Не, но ще я гледам. Да, може би си права, че е доста далеч. Доста далеч от теб, защото е отново себичен, демоничен даже, тотален антигерой, негативен образ е. Няма позитивни черти. Аз съм само позитив. Да. Той е решителен. Може би това единственото му хубаво е, че е решителен. Да, това му силно качество. Да. Но иначе е безпощаден, антагонист, както казах, лъчен и подигравателен. И за този образ ти избрах... Нещо хубаво да кажем. Човека може да се влюби, но все пак... Директорите. Но като се влюби, се влюбва за дълго. Директорът, аз съм му избрала, значи той ще сложи нещо скъпо, няма как да се излага, нали? Аз съм му избрала Gucci Intense Oud. Защо? Защото предизвиква този аромат, повелява по някакъв начин. Имаме Oud в състава, това е една от най-скъпите ноти, които влизат в композиции. Друго, което съм си записала е Gucci Guilty Absolu. Това е един аромат, който ухае на Oud с кожа, обаче толкова силно. Сега ще покажа нещо много подобно. Токио го ползваше и павката. От павката и Венци ползваха Gucci Guilty Absolu и ме убиваха ме на концертика. Трябваше да ги интервюрам. Това е вайба. Уоу! Нали? Това е все едно да си изпушил 200 пури. Направо задавя ви този аромат. Тук говорим за Art of Nature One. Има Oud в комбинация с тропически плодове тук. Сеща се намеки за комбинация на Oud с кожата. Така си представим да ухая директора. Да, на нещо дразнещо и obnoxious. Това ти харесва повече с директора? Да, май това ще е аромата. Със сигурност е нещо дразни, нали? Неприятно. Да. Тоест неприятно, защото се усеща и прави впечатление. Но в същото време иска да впечатли. Да. Защото все пак е директора. Да, защото там има една друга история, която... Преди малко казах за влюбване, нали няма да издам от сюжета, но в смисъл това би му служило като да иска да се докаже, да се изтъкне. Много ти благодаря. Последвайте Ейбъл в социалните мрежи и следете кога и къде и какво се играе. Бъдете публика. Просто бъдете публика. Това не е ценното. И след това и попивайте. Това, от което сте имали нужда. Много се радвам, много красиво. Каза, аз няма какво да добавя. Нека да ги интересува, тя ги интересува, щом са в канала ти, парфюмната тема, а ти все така да си я движиш. И да съчетаваме приятното, в случая парфюмите, с полезното и да не забравяме, че хобитата са си хобита, но без културата никое хоби няма смисъл. Защо ви е скъпия парфюм, ако няма как да го заведете нататък? И не чакайте видео утре. Чакам ви на протеста.